Здравейте, приятели! Нека всички се обединим в обща медитация, като повишим собствените си вибрации и тези на страната като цяло. Като начало да се съсредоточим върху дишането си. Всички древни холистични школи подчертават значението на дишането и неговото съзнателно контролиране за поддържане на енергиен баланс в човешкия организъм. Затова да направим няколко дълбоки вдишвания и издишвания, за да успокоим енергията в нас. Затваряме енергията, като съберем длани пред сърдечна чакра. Свързваме се с астралната линейна енергия Фам-Рей, позната ни като енергията Рейки, по двата канала – възходящ и низходящ, като хармонизират чакралната ни система. Да я пропуснем и усетим. Тя хармонизира всички наши чакри. Разминавайки се, двата канала образуват енергийни вихри. Така и с турбулентната енергия Та-Рей, като активираме и 4-те си астрални органа. По този начин повишаваме вибрациите си. Да се свържем с България, като се почувстваме част от нея. Пуснали сме дълбоки корени в земята й. Черпим енергия от нея. Когато енергията от земята навлиза в нас чрез нозете ни, ние влизаме в хармония с нея. Нека я усетим и позволим да изпълни цялото ни тяло. Свързани сме с прекрасната природа на България. Изпълваме се с красота. Почувствайте земята и природата като живо същество. Всичко във Вселената е живо и има божествена природа. Усещането ни за красота поддържа високо ниво на вибрация в нас. Нека се изпълним с нея, като всеки от нас се свърже с мястото, на което е сега.
обичаме и миналото на България. Гордеем се с това, което предците ни са оставили за нас. Гордеем се с тяхната всеотдайност и жертвоготовност за България. Да почувстваме тяхната любов и готовност да дадат всичко от себе си за родината. Да усетим това велико вдъхновение за това, че сме българи. За това, че сме част от един велик народ, дал на света много духовни учения и научни открития. Да насочим мислите си на благодарност към това, което имаме като наша родина, защото това е огромната щедрост на Вселената да сме част от тази свята земя. Да носим тази святост на всички народи. Да се изпълним с тези чувства на гордост. Да се изпълним с тази безусловна любов и я излъчим навън, като я споделим с всички хора около нас. Сега, в този момент, почувствайте вашата истинска същност. Почувствайте божествената част в себе си. Установете мислен контакт с вашия истински аз. И се свързваме на ниво истински аз с всички живи същества. Да направим тази връзка. Визуализирайте как целият народ се хващаме за ръце. Подкрепяме се един други. Усещаме нашата взаимосвързаност. Нашата безусловна любов, нашите обединени вибрации променят пространството над България. Хармонизират го изчистват го, изпълват го със светлина. Визуализирайте хората усмихнати, щастливи, удовлетворени от живота. Осъзнали красивата възможност да са част от един древен народ. България е едно добро място за живеене.
Останете така още известно време, за да продължите да споделяте тази безусловна любов, за да се хармонизира пространството над България. Благодаря.